Здравейте, с вас отново е Георги, а вие гледате видеото на NewsTablet.bg. Вече съм ви показал, може би, най-симпатичният таблет от портфолиото на Acer, Acer Iconia A1, но ето, че той вече има своя наследник, Acer Iconia A1-830. Ще ги разпознаете по цифрите след името. Старият модел беше A1-810, а сега имаме 830. Моделът запазва формата от 7,9 инча, а предполагам, че вече ви е направило впечатление сериозното сходство между таблета на Acer и популярният модел на Apple, iPad Mini. Трудно ми е да предположа доколко Acer са се старали умишлено да следва този дизайн, но честно казано са го оцелили с удивителни сходства. Може би iPad Mini е по-тънкият от двата таблета все пак, но ще обърна внимание на това малко по-късно. Сходни или почти идентични са както размерите, така и цялостния формат, който следва далеч по-удобното според мен на 4:3 разположение, осигуряващо повече практична площ от 16:9 стандарта. Acer Iconia A1 е и далеч по-бюджетно решение, от което много повече хора ще могат да се възползват. Моделът има изцяло алуминиев корпус, като само в задната горна част е използвана пластмаса, вероятно за да се улесни работата на бежичните адаптери за Wi-Fi и Bluetooth. Корпусът е действително солиден и макар че тествам предпроизводствен модел, не забелязах слабости и особено такива, които да се отразяват на удобната работа на таблета. Успях да го използвам дори с една ръка, така че като конструкция, размери и тегло пише отлична оценка на Acer Iconia A1. Единствената ми забележка е към дизайна, разположението и вида на двата високоговорителя, които някак нарушават приятната естетика на модела, но като компенсация поне имаха сравнително висок звук, който е повече от приятен за такъв бюджетен таблет. На гърба ще намерите 5 мегапикселова камера без светкавица, а в предната част 2 мегапиксела за любителите на селфи разходките. Дисплеят, споменахме, е 7,9 инча с резолюция от 1024 по 768 пиксела и определено не е нещо изумително като гъстота на пикселите, но пък притежава IPS матрица, широкия глина виждане и качеството му е съвсем приемливо, имайки предвид цената на модела. Новият A1 изоставя MediaTek процесорите и минава в лоното на Intel базираните таблети. Двоядреният му процесор Intel Atom от Clover Trail Plus генерацията работи при честота от 1,6 ГГц и се допълва от 1 ГБ RAM. В общи линии можем да разчитаме и на приятен геймплей от него, макар че трябва да имате предвид, че той не е сред топ производителните решения на пазара. От гледна точка на браузване в интернет останах много приятно изненадан. Тестовият предпроизводствен модел показа бърза и плавна работа в интернет, а и при разнообразни приложения, които тествах, се справи повече от добре. Батерията също е на прилично ниво за моделите в класа. Добро впечатление прави вградената памет за данни, която ще бъде 16 ГБ базово, а четецът на карти памет ще ви даде възможност да я разширите допълнително. Допълнителен бонус е и фактът, че този таблет идва с Android 4.2.2 като версия, предварително инсталиран, напълно достатъчно за един бюджетен таблет, но от производителя Acer обещават скорошен апдейт до 4.4 KitKat, което мога единствено да считам за предимство на новия Iconia A1. Като цяло оставам с приятни впечатления от модела с оговорката, че таблетът прилича твърде много на iPad Mini. Все пак съгласете се, че не е чак толкова трудно да се справиш успешно, когато копираш един от еталоните в бранша. Въпреки всичко обаче, копието е много сполучливо, това трябва да го призная. Красиво и солидно. Все пак то не е толкова производително и така луксозно спрямо именития таблет на Apple, но и не е толкова скъпо. Acer Iconia A1-830 се очаква на базови цени под 400 лева в България, с което прави сериозна заявка за лидер в бюджетния клас. Благодаря ви, че бяхте с мен. Не забравяйте да се абонирате за YouTube канала ни и очаквайте повече от модела на TabletBG и News TabletBG. До скоро!